Сега Почвам е... ли? Ами, Бойко, когато си готов. Айде, почвам. Айде, дай го. Здравейте, тук сме с Бойко Подобедов и той в момента ще ни представи всъщност какво, Бойко? Барабаните и чинелите. Да. Добре, откъде да почнем, Бойко? От този барабан, малкия. Това е малкия барабан. Това е малкия барабан. Доста шумен. Да. Това тук е големия барабан, който е баса. Това тук е том 1. А това тук е том 2. И сега чинелите. Това е... ето ги чинелите. Той е китайски чинел. Да, китайски чинел. Ето го и този. И този. Бойко, за край, да покажем ли на хората този ритъм, който го правеше преди малко? Окей, съгласен. Добре, ще ни обясниш ли? Аз ще мина от тази страна. Би ли ни обяснил как точно се прави този ритъм? Значи първо удряме тези двете едновременно два пъти, след това тези с краката. Нашите уважаеми зрители, които се чудят дали да подхванат свирене на барабани, какво би препоръчал? Ами да се учите, да ходите на барабани и да. Готино ли е с барабаните? Готино е свиренето на барабани, може да участвате в оркестъри, както искате. И да, това мисля да е за днеска, другите неща ще бъдат за друг епизод. Това беше Бойко Подобедов, а аз Дицата и моя палец. Бяхме зад камерата и на другите барабани.